Националният фестивал на мажоретния танц Мадърски конник, селище на историята, нощ на музеите. Тази празнична феерия община Шумен посвещава на 200 годишнината от първото в България гражданско честване на деня на братята Кирил и Методий, състояло се в Шумен на 11 май 1813 година. Едно от многото първи неща, с които този град трябва да се гордее. И винаги да бъде изтъкван наред с другите над 30 доказани първенства, които са основополагащи ценности в националната ни история. Първите български столици, Плиска и Преслав, първият театър, първият оркестър, едно от първите читалища. На прага сме на един финал на деня, който с модерни средства събира традициите и съвременността, който ще ни покаже как могат да се срещат някогашното и сегашното, културата и технологиите. Това е мултимедийният спектакъл Шумен, символ на първите. За първи път в България ще видим съчетание на 3D технологии, светлинни визуализации, пиро и музикални ефекти и живо изпълнение на дръм група вокали и над 100 статисти. Уважаеми дами и господа, скъпи шуменци, за хубавите неща трябва и хубаво време. Лятото настъпи. Денят е дълъг. А за да стане тази техническа приказка реалност, ни трябва тъмнина. В очакване сме да залезе слънцето. Проявете търпение. Там, където беше. А докато слънцето залезе, нека да се насладим на изкуството на ансамбъла за народни песни и танци Мадъра. Нека звездите на шуменския фолклор, техните песни и танци да бъдат нашия поздрав към отиващото си слънце и идващата тъмнина.